Здравейте, мои млади падмани, аз съм Доги и това е Оцелей, Доги, Оцелей, епизод пореден, в който си штракам измината и си събирам ресурси. Няма да напусна скоро тази местност тук, за да си ходя към къщата, защото искам да събера всичко от тази мина първо, поне. Да разгледам цялата. Защото е готина мина. Така че я само да отида да се опитам да си спомня откъде дойдох. Значи имаш някаква вода. Добре, значи съм насам. Но там не съм бил. Чакай се, значи. Али, натам има... Добре. Да, насам бях. Значи сега... Ще да е тука някъде. Ето тук ще сложа... Чакай сега. Първо ще направя един върпенч. И... Ще направя... Знаци. Вече се стакват и аз съм много доволен. И ще си правя табели. Че къщата е насам. Тук ще го разкопая малко. Много е неудобно да скачам. Така. Добре. И една табела е тук, ще пише хаос. А там. Тъй. Продължаваме да събираме всичко в тая миничка. Защото е ценно. Особено релсите. Релсите са доста ценни. Въглища, ще ги събера. Малко въглища и малко експириенс, няма да ми дойде зле. никак даже. Така. Продължаваме. Добре. И тук има въглища. Един въглен. Има ли още насам? Да. Само един. Това намерих желязо. Така. Добре. Значи... Тук много се дразна, като е някакво много ниско. Ще видим на сам какво става. В тъмнината. Този гравел е много дразнещ. Виждам Cobblestone. Не съм слагал тук Cobblestone. Още е въглищо. Но ще странно, този Cobblestone не си спомням да съм го слагал. Добре. Продължаваме. Така.
къщата ми е принципно на тук някъде. Значи шрепнената бела е тук. На там значи има хаос. На там. Са ще взема и това злато. За да го обработим. И те дървеники и тях ще ги оправим. Така, добре. Много добре, стара. Много, много добре. Тъй. И съм и 16 лева. Фу! Това е страхотно. Успея да стана 30 лева и да си намеря къщата. Нали, това време някъде ще мога да си енджант на нещо. На мах, деца вик. Така. Релсичките, те се задълже. Оле-ле, а насам какво има? Наса има път надолу някакъв чили. Е, мотористи, бе. Неизследвана част. Мани. О, тай ме паечето. Аз не съм мегуста. Курва. Пати на халните паец, човек. Да пак ще събера 100 000 паежини. Гледай какво става просто. Сто хиляди паежини again. Че и гъби има даже. Мани. Гледай какво става. Направо садвам. Е, бати, цялото не е пълен с паежини. Бах ти. Аз имам два стака стринг. Въй. Добре, ще обереме нещата от този тунел тук. И ще се умитаме. Очевадно е задънена улица, така че всичко е много добре. Така. Ще вземе това желязце. Няма да ми дойде зле. Пекна да ми даде левел. Обаче имам само една брат в останал, но това не е ху. Това не е ху. Хич даже. Добре. Тая брат бе пред чупване. Ето я. Счупи се. Сега трябва да направя един workbench тук. И ще си направя малко клечки. И една нова брадва. Добре. Всичко е много добре. Само да не ме убиват и всичко ще е много, много добре.
Та в момента е 11:15 минути сутринта на 26 август 2011 година и аз станах преди половин час и почнах да снимам клип. Още не съм снимал, още не съм пил кафе, ама съм достатъчно в кондиция, че да правя клип. Аджеба, нали, така, хаос, this way, а така. Точно това искам да виждам, когато съм загубен. Къщата е натам. Мерси. Добре. Моля, още желязо има долу. Мале. Леле, мале. We hit the jackpot. Добре. Мен имам вече 26 желязо. Very nice. О, там какво съм изпуснал? Не бива да изпускам нищо. Добре. Продължавам. И сега вече като вземе това желязо, ще ходя нагоре към къщата. Че много неща се насъбрах в мене. Много така ценни неща се насъбраха в мене. И предпочитам да... Пичкави, откъде дойдохте, бе? Гледа, тия са ужасно много! Фак, къде е къщата? Къщата е насам. Добре, значи да си знам, че там има шльокавици. Добре, табели. Къщата е натам, добре. О, гадни паяци. Гадни паяци. Много гадни паяци. Само те натравят и те бият. Ти вкарат някакъв супер мизерен демидж, обаче ти като си натровен и си ебал капаците. Всякъде. Гледам, че имам два стака и малко фенсове. Доста безплатно дърво. Въглища, един стак, желязо, злато, много стринг. Добре. Значи... ще трябва да ходя догоре за храна. Опа, че взема малко кокъл, ако имам. Да, един кокъл. Без храна ще... Чакай, ако пак... си забравя мутиката долу. Разбира се, ще я забравя пак. Ще ги оставя горе. Така. Сега отиваме нагоре. Да... О, той е ден даже. Йей! Добре. Сега да видим какво става тук. Гледам, всичко е доста така добре напоено, което ми харесва. И сега правим още една копка. И аз имам за още един хляб. Ево. Добре. Докато не го засъда това цялото, няма да ми ражда достатъчно неща, че си правя много хлябове. Which kinda sucks, ма... какво се прави? Ми добре, мой палава, ни ще чуем следващия епизод, а от тогава нека света бъде с вас и не спирайте да ми гледате клиповете.